Здравейте! След като дойде време вече да си попълним отчета за талон 1, отново трябва да се влезем в регистрацията и да изберем талон за участие в ОРД. След като изберем тази опция, трябва да кликнем върху този бутон. Добави отчет на талон 1, част 1. Ще ни препрати до друга страница и тук просто трябва да следваме инструкциите, които са записани. Всички въпроси, които са с звездичка, са задължителни. Колко подаръка получихте, въвеждате, съответно ние сме получили 100 кутии и въвеждам 100 кутии. Къде раздадохте подаръците? Раздадохме ги в училище, в град Монтана, и там сме раздали 60 кутии. Раздали сме в квартала, в град Берковица. Там сме раздали 40 кутии. Ако имаме какво да добавим още, си добавяме коментари отстрани. Колко евангелизационни празника организирате? Т.е. ако сте организирали тук 2 евангелизационни празника, тук пишем 2 евангелизационни празника. Ако за двете раздавания сте организирали един, пишем само един. Колко общо деца имаше във всички празници? И записваме, ако са били точно 100 и на двата празника, си записваме 100. Ако са били повече, записваме точната бройка. Следващия въпрос е колко души се включиха в екипа ви за работа по проекта. Колко хора са ви помагали. Ако са ви помагали 3 или 4, записваме съответно това число. Участвахте ли в Международните дни за пост и молитва? Ако сте участвали, пишете да. И съответно записвате как. Дали само с пост, дали само с молитва, или ако не сте участвали, само избирате не. Следващият въпрос е разкажете 2-3 свидетелства от евангелизационните празници. Тук трябва да запишете нещо, което ви е впечатлило и ви е привлякло вниманието. Някое свидетелство, което е докоснало някое дете или се е променило той или негов родител. След всяко едно празненство, по-точно на самите празненства, трябва да имате и снимки, които може да качите тук. От бутона добави снимка, слагаме някакво заглавие на самата снимка. От бутона избери файл, избираме си снимката, която искаме да качим. Запази, след това натискаме и снимката вече се запазва. Избираме след това и другите снимки, които искаме да качим по същия начин. Ако имаме протоколи от някоя детска градина или на някое място, на което сте ходили, може да ги качите ето тук. Добави на протокол по същия начин. Записваме си заглавие и избираме протоколът, който искаме да прикачим. И избираме отново запази. След като вече сме попълнили абсолютно цялата информация тук, потвърждаваме и натискаме запиши. При правилно попълнен талон, системата ще ни препрати към тази страница. Когато натисам на добави отчет отново за талон, тук ще ни е запаметена цялата информация. Или ето тук редактирайте част 1 и тук също можем да видим какво сме ввели като информация.